Изцяло направен и готов за живеене саниран апартамент. Коридора е с гранитогрес. Банята е с подово отопление и лира. Целият апартамент се обслужва централно чрез термопомпа, която предоставя от топла вода до комфорт от конвекторните тела във всяка една стая. В хола подовата настилка е първо качество дъб. Южната тераса лоджия е отворена и санирана отвън. Апартамента е изцяло саниран и външно и вътрешно. Дори и на таваните има фибран. Подовата настилка на спалнята също е естествен първо качество паркет от дъб. Голям трикрилен гардероб. Коридора е обособено мокро помещение, където се намира термопомпата и голям бойлер неръждавейка, който е практически вечен. В кухнята подовата настилка е естествен паркет от орех, нещо, което вече не можете да си купите, дори и да можете да си го позволите. Масата и столовите са от масивно дърво, висококачествени немски дограми. Кухнята е изнесена на терасата, дори и там има отоплително тяло. Заложете на качеството и се обадете на посочения телефон.